от космоса, те родени са тук. Сърцата им просто са по-кристални от звук и виж, ето ги литват над балкони с пране, над кълта, над сгорията в двора. И добре, че се срещат единици поне от рода на хвърчащите хора. Ани бутаме някак си и жени ни влекат, ани пием коняка си вбито в някакъв кът и говорим за глупости, важно вирейки нос или с израз на мъдра умора. И изобщо стараем се да не става въпрос за рода на хвърчащите хора. И е верно, че те не са от реалния свят, не се срещат на тениса, нямат собствен фиат. Но защо ли тогава нещо тук ни боли, щом ги видим да литват в простора? Да не би да ни спомнят, че и ние сме били от рода на хвърчащите хора.